Доброто на всички. Днешния четвъртък. Мислим, че е четвъртък. Ако не се лъжим. Отново мокро време, отново валежи вечерта. Направо ни уби с тия валежи тук. Нема 2 седмици ни държи само с валежи. Да не казвам и повече. Тук излезнахме на промоция, излезнахме тук. Камъни никой е сеял с тежкотоварна машина. Тук стоят отсреща, некои минава разсипавани камъни по пътищата. Естествено, тук никой не може да обижда тия работи, но ако си навънка, ще те ошмулят. Но при нас е беззаконие, тук всичко е позволено, нема грижи. Ако ще и 3 тона бетон да разсипете, пак нема кой да го глупи. В България всичко е пито платено. А се вика, нема проблеми за тия работи. Днеска пак, че имаме слънце. През деня ще пекне слънчица. Обаче сутрените си е студено си е. Все пак сме зима. Но се ядва, не са уния студове къде беха. Зимата вече си заминава малко или много. Не е като преди как беше. Баки Тойотата Осмак 5.7 двигател. Йола ли? Бахти големия звяр. 5.7 литров. Секвоя, бе. Тия са известни Тойоти. По принцип ги пишат, че са доста стабилни. Кой има такава, си каже. Хубаво, че няма локви по пътищата, по-така приятно за каране. Ще ме направи мазало и не ще. Хайде, карай, маймон. Ето, тапанар с БМВ-то кара с 5 км отпред. Еба майката на трафика. И такива идиоти като ги има, дето не умеят си карат колите. Не тъпо.
Ама му свирнаха, не можа да го издържат, да го изтърпат. Индиана Джонс, той тръгнал на разходка ли е тръгнал, къде е тръгнал с това бензин? Да го пита човек. Тук малко ни затвориха. Добре. Ще отгоре ни направи жест и даде път. Регула едното, за това говори. Петица. Петица и кара с 5 км отгоре кара. Петица. Карай, царго. Можахме минем за малко. Ще излезем са. Всичките ще успеем да излезем, пак си има някой обранец на пътя. Няма да успеем. Майка ми. Една симпатяга в Volkswagen, тия са много готини. Ем са мънички, ем са с 4 врати. Много кефито и нещо. Много пари са по-между другото. Струват си цифра, но предполагам са икономични. Да че кефът. Такива има и Шкода, има и Сеят. Не съм много сигурен, ама има доста такива изпълнения. Как се вика, те се крадат един друг. Дизайнерски решения. Но иначе готино изглежда, много свежичко, такова малко компактно за града, идеално бих казал. Той се дълъг път, едва ли ще ви е дискомфортно да карате такова нещо. Симпатяга, определено е симпатичен автомобил.
честно казано ме кефят малки автомобили. Не, виж какъв хубавец. Голема супа тяга. И вчера ходих до пазара отново да си купа чушки, она па беше маса с тия чушки се побърках да ама. Ядат ми се, хода да търся ги, купувам ги, нормално е. Като всеки един, като му харесва нещо. Та ходих, она па беше затворила в 4 часа. Не в 4, не знам колко беше затворила. Вика, ще отворя в 4, аз отивам 5, не я няма. Вика, много хубаво. Чудесни са как си спазват работното време, просто са уникални. Иначе после искат пари. Явно печели достатъчно, за да не пука кога е сдойна работа и кога не. Такива винаги са ми били странни. Не че служила бележка. Ще отворя в 4. И къде си? 1 час къде си? Като ще отвориш в 4. Че се ядосах. Днеска ще хода и днеска, ако не работи, ебал съм и майката почет за този сезон няма да изтъпа в магазина. Аз ми писна тук 1 седмица се мъча кога ще вали, кога лошо време. Никъм няма да е днеска, прибирам се от този дъжд, няма никъде да хода. Не можах да оцелим на време. Вчера отивам тя нови 200. Та и днеска ще се пробваме последно. Някоя нема и днеска до тук вече. Да ме отпише като клиент. Цяла седмица страна се мъчи. Не мога да си купа едни смотани чушки. Е тук язовира. Прословутия ни язовир. Чудно е.